Здравейте, аз съм Шарл и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Преди да започна играта, искам да поговорим за клиповете ми като цяло и един пример ще дам с клипът на God of War. Чах коментари от труда, че съм копирал No Tanks или Choco или който и да било. Мисля, че игрите са за всички, плюс че това е едно доста голямо заглавие, така че то излезе на 20 април и мисля, че всеки един от нас, който би искал да снима на играта, има цялото право да си я закупи и да снима, така че не може да ми казвате, че съм купирал определен човек, понеже хиляди хора по света играят тази игра. Имаше и коментари от сорта, че съм поступил тъпо в определени ситуации. На тези хора искам да кажа, че това е просто игра. Това, че там, може би, ситуацията е тъжна, не значи, че аз не мога да го изкарам по някакъв по-забавен начин, защото играта няма нищо общо за стрелността. Или ако играта пък не ви е харесала или аз вече съм спрял да ви кефя и ви е писнал, може просто тези хора да се отабонират. Аз не задържам никой на сила в канала си, така че всеки има избор и може да решава кой да гледа. А сега ние започваме с клик паркур, понеже нямаше нови нива, които са направени за мен и затова направо започвам с другите така, ами да започваме. Реално ние ще бъдем ето тази топчица. Това предполагам са и контролите. Оп, ето, че се отключиха. Чакайте. Оу! Смълих се, супер. Сега сме нагоре. Опа. Нагоре. Ам, да взема точиците. След което взех ключът. Ам, къде обаче? Трябва да го използвам този ключ. Аха, трябва да се върна. Така. Искам да си взема и тези точки ще мога ли всичките? О, не, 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 чакай, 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 така ще ми бъде по-лесно, а така. Супер, събрах цели, 14, отключваме вратата и продължаваме нататък. Тази игра доста ми прилича на Fireboy и Watergirls, само че с един човек и ето че тук още взех пистолет, че сега това предполагам е портал. Оу, трябва да ги стрелям. Бум, О, доста по-яко е обаче. А! Тен ти! Бум! хе, -хе. Ами да преминаваме нататък. Ето го и следващото ниво. А, контролите са ми тук долу. Не може клавиатурата? Не, задължително трябва да кликам. Добре, цъкам този бутон. Това се отключва. Сега трябва да взема монетките и да отключа другият. Опа! Бум, отключих го, взех и всичките монети. Тук трябва да внимавам, понеже има острията. Чакайте са. Хоп, готово, изключих ги. Трябва да активирам синият бутон. Бум! И имаме горе бонус монетки. Да ги вземем. Никога не отказвам на бонусите. Опа, една монетка изтравах. Няма значение. Имам 27. О, Диамант! Хайде да го взема! Бързо! Йес! Yes! Взех диамант! Започваме с полу fights, както виждате имаме Noob, OK, Better, Pro, Amazing и God. Имаме детенце, което не представлява никаква заплаха за нас. След което имаме ядосана на майка, която казва, че не обича сина си. Опа, чакайте. Ам, първо, аз не съм ти син, така че ам, не знам за какво говориш. Ще моля да те прескоча, без да те наранявам. Ами... Добре, само те бутнах. Чак, трябва да прескоча това нещо. О, не! имам откачен дядка. Тези ги най-мразят. Те са най-смъртоносните убийци. А, не! Не! Добре. А, поне не ме наръга някъде другаде. Така че да бъде смъртоносно. Dead for noob. Кой е noob, бе? Бум! Оу! Следва Wave Rider. Аз ще бъда следващият най-добър сърфист, който е овладявал вълните. Проблемът е, че тези вълни, както виждате се, отварят понякога и ме погълнаха тук що Този път може и да се получи нещо, а че много се позабавих. Оп, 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 оп ето краят. Стой, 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 направих го. Не! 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 Моля ти се! Защо? Hot Wheels Racing. О! О! Това е мега яко! Сега какво следва? Леле! А, това май не трябваше да става. Си не съжалявам, но продължавам сам. И финиш лайн! Рейнбоу Боу Искам бейби, искам бейби. Хайде! Ей! Имам детенце! О, о Това горе не ми харесва. Виждате ли къде ме чака смъртта? Демит, имаме... А, бум! Още две топки. Сине, твой рете! Ха! Мортал комбат? Какво значи това? А, в... Да. Разбрахме по трудния начин. The Mine Bridge. О-о-о! О-о-о! Направи го от първият път. Започваме с Втора част от историята за кристалът на Земята. В момента се намирам на някаква лодка, която тук може би ще спре. И. Това е пустинен остров Демит. Взехме найф, който ми дава плюс едно атака. Супер. Сега ще ги изнасиля. Ам, отново ще имаме хора, с които ще се бием. А, не. Той ме осъкати още преди да съм започнал Дедхамър. О! Oh. О! Oh. No. Помислих, че ще си хвърли чукът. Хм... Елф Асасиан. Ха! Оле не! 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 За малко! Умри! Какво ще ме чака с Нови Таун? Бум! Ммм... О! О! Това беше много яко и много гадно. Earth О, бластер! Oh, Жив съм? Жив съм! Мога да... Чакайте! Колелото върви без... Дима никой на него! Мога да го контролирам? А, това е малко странно. Jetfly. Номер 5. Ще го минали от първият път по принцип ги мога О, О, О Не мога да повярвам Помните предният път играх на едно подобно с Ball Race Хм, нека го пробвам пак, залагам отново на червеното и уви този път рязко изостанах О, не! Фух. Я вижте къде съм не не не, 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 защо? Дай надолу, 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 надолу. Бързо напред, още напред. Не ме връщай! Моля ти се! А! Тук имаме почти победител. Оу, оу! Ето ме и мен. О, колко бързо преминах само! Ще имам ли късмет? Ааа, спрях се! Така, давай нагоре, не съм първи! Ехе, едно, две, три, четири. На пета позиция този път. Пак сме доста добре. О, кой помни, са самия ОД! Не ще хвърляме техните главички. Ами, искам да отворя булздор. О! Ама мислех, че... А! Това ще ме телепортира, няма да ме убие! Получих помощ, след което мога без проблеми да спечеля още три глави. А, ще спечеля! Бум! Е, нищо! Искам победата! А! Ето, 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 ето! Yes! И с този Rope Swing ние ще приключим с днешното видео. О, не! Тано да, не си щупя главата след този скок. Ха! Добре, не успях. Три, две, едно. Надолу. Трябва да се държа за това, не трябва ли? О! О! Имаме количка! Чакайте, не мога да се хвана за нея. Ам... Хванах се. Потегляме. О, мини! Фу! Добре, че не гръмнаха и победа! Ами това ще бъде за днешното видео, надявам се да ви е харесало, съжалявам ако е станало твърде кратко, обаче нямам никакво време, в момента е 20.41 и, и трябва да кача нещо за да гледате. Така че ако ви е харесало, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до официалното и дори че ги